Да, 11-годишният Валентин Илиев от Пловдив. Той ще ни изпълни без съмнение. Шест. Някъде, но всичко беше истинско. Страха от удара, очакването с блъсъка. А после казах върху мислите и тръгнах по света на раме и кръста си, като медал върху ревера си на времето. Оглеждах от високо всички улици и виждах рицарите стъпили в стремето на своите мотори с малки блудници. Някъде въртях се в доспехите и се събудих гол от писъка на вятъра. Моторен шум потъваше в